Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в третият епизод на Airsoft. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също както сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Да ви напомня, че може да пазарувате и в OZONBG с промокодовете HEXSUMMER и HEXPCSUMMER. А сега да ви обясня и каква ще бъде целта в днешната игра. Отборите днес ще се делят на терористи и контртерористи. Като по неволя на съдбата, аз бях от контртерористите в началото и като цяло това, което ще гледате в днешният клип, е изцяло от този сайт. Защо не добавих и другия? Първо, защото ми свърши паметта на камерата, поръчал съм си допълнителни 250 гигабайта microSD карта, така че от другият път ще има доста повече. И освен това, като цяло не ми беше толкова интересно от страната на терористите. Както в CS-а, така и тук терористите разполагаха с бомба, имаха час и половина на разположение за да я активират. След като я активират, има 30-минутен таймер, който трябва да изтече за да експлодира. Ако ли не, ние през това време може да я обезвредим. Това е един от обективите, които имахме. Вторият, който беше изключително важен за нас, имаше един заложник, който беше близо до B-сайт. Та този заложник ни носеше бонус точки, ако успеем да го придвижим оттам до базата ни. А A-сайт и B-сайт са съответно отбелязаните отстрани на картата. Без повече приказки, да започваме с първи рунд. От тук само ще я видим в ляво. Да, само напред. Подминавате голямата и ще видите в ляво. Е там. Аре бе, Сашка. Няма да кемпим тук до живот. Нямаме, че ме разстрадаме. Нямаме. Абе, да се пусим от тези трима човека, за да можем. Иди от тук. От тук, Сашка. Отиваме за заложник. Знаеш. Какво? Отзад има наш със снайпера. Окей. Минаха на там. Може да им влеземе в кръб.
човека! Вляво! Тук май този пич си мисля, че съм зад контейнера, тъй като го гледах на къде стреля и изобщо не беше близо до мен. Обаче се оказа, че е твърде далеч и поради тази причина аз се отказах и директно се втурнах в спасяване на заложника. Ляво, ляво. Стой, бързо. Добре. Бързо. Давай, давай, давай. Добре. Ляво. След като спасих успешно заложника, се оказа, че през това време нашите са успяли да обезвредят бомбата и по този начин сме спечелили рунда. И тъй като това цялото нещо е станало за 30 минути,
рестартирахме, като отново започнахме като контртерористи, а останалите си останаха терористи. Началото на този рунд, както виждате, ръшнахме A-сайда. Тъй като обаче тук беше основно кемпене и чакане на опонента, реших отново да се запътя към B-сайд, където беше и заложника, за да е малко по-интересно. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. Има ли напред? Да. След като направих три поредни убийства, се запътих към този контейнер, за да надникна какво се случва. Там обаче ме чакаха двама и за мое огромно нещастие бях оцелен за първи път и то по изключително случайен начин. Куршумът едва ме докосна. We getting crazy in a different world.
She my do or die, my bona fide. My up when I'm down, she's always beside me. She makes me feel alive, I won't deny. Her love for me is real and kinda suicide-y. She's not the same, she's such a rare type. She's far from plain, at least in my eyes. She said if I cross her, I'll be in a grave. Are you under attack? But yeah, that's still my babe. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Now we're together, it's a different mode. We getting crazy in a different role. I love the fact I didn't let her go. She loves the fact that I just let her know. Пипаш го, идва си в нас. Това ще дотъпите. Малко да се грее, че до сега се дек. Да отивам да го пипам. Да отивам. Давай. Идвай. Аз го придвижвам. Дайте назад, пази му, вдясно пази му. От лявата страна мини. Не знам аз, я представя тези чува. Браво, браво. Той един как го турпорирах направо. Аз го чувам, че той вече пълно вече трети, четвърти път. И някакви хора. Само ви папка наши човек. Аз един му разбих към баната на прото. Помощ, помощ. Дай, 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 дай. Тук, внимай. Наш. Тук е въпора. Не, аз знам, ама. Да, тук. Давай, давай. Както видяхте, отново успях да доставя заложникът жив и здрав до нашата база и отново по същия начин моите колеги са успяли да обезвредят бомбата и по този начин резултатът е станал 2-0 за нас. И така, хора, тук ще приключваме с днешният епизод. Надявам се да ви е харесал, защото на мен ми беше изключително готино и аз се забавлявах адски много по време на играта. Надявам се и вие заедно с гледането на клипа. Ако е така, искате още подобни видеа, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Напомням ви, че линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай и до следващия път.